Не трябва да има законови промени, които да ограничават явяването на избори на хора, които целят по този начин да избягат от наказателно преследване. По-скоро избирателите трябва да покажат своето отношение към тях. Това коментира министърът на вътрешните работи Михаил Миков по повод информации в медиите, че дупнишките бизнесмени Пламен Галев и Ангел Христов, известни като братя Галеви, ще се кандидатират за народни представители, за да не бъдат преследвани от закона. Не мисля, че трябва да има ограничения. Народът трябва да покаже своето отношение и към тях, и към всички други хора. Мисля, че един евентуален избор би бил твърде лош атестат за българските граждани. Михаил Миков е категоричен, че незабавно трябва да бъдат направени промени, с които наказанията за отвличания да станат достатъчно сурови. Запор на банковите сметки на отвлечени и на техни близки трябва да има, както и криминализирането на даване на откуп, защото това било в интерес на цялото общество. Знаете, че имат страни и в Европа, и отвъд океана, където обществото е намерило сили да прескочи единичната трагедия в името на безопасността на цялото общество. Също в интерес на сигурността на обществото е максимално бързото преустановяване на продажба на анонимни сим-карти. Настоявам с оглед за честивите случаи на отвличане и други тежки престъпления, в които се използват такива средства за комуникация, този период да се съкрати. Когато МВР можеше да ползва разпечатки на телефонни разговори, извършители на тежки престъпления бяха бързо установявани и арестувани, заключи вътрешният министър.